Драги гости, предстои да видите нещо фантастично, комично, а на моменти дори малко трагично, но най-вече единствено по рода си. Коледното шоу на Випуск 2016. А сега е време да ви разкажа нещо. Може да ви се стори невероятно, но ви уверявам, че историята е съвсем истинска. Намираме се в Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов в Русе по време на празничния фестивал, а учениците от 12 клас за пореден път се бавят с подготовката за коледното си шоу. Всички са притеснени и изнервени, а като за капак се случват и поредица от злощастни събития и обстоятелства, пречещи на творческият им процес, като настинали певици, танцори с мускулна треска и скълчени глезени, пианисти с навехнати пръсти, пълен провал. Тръгнала обаче между тях мълвата за старата училищна легенда за вълшебното шише с магическа отвара. Останали без други идеи, 12-класниците успели да задигнат шишето от кабинета на директорката незабелязано. Тогава още те не знаели как с това си решение ще получат безценния житейски урок за това, че творецът е истински творец, само когато постигне целите си с много труд и отдаденост. Само да ви кажа 2-3 думи набързо за шишето. То съдържа магическа отвара и е подарък на първия директор на училището от неговите приятели и колеги Дъмбълдор и Хагрид, магьосниците от Хогвартс. Ефект. Служи за рязко ускоряване на творческата дейност и увеличаване на професионалните умения на ученика в съответната му специалност. Откъде иначе мислите за всичките тези награди на училището? Важно! Може да се използва само след падането на първия сняг. Странични ефекти. В зависимост от специалността, употребилият може да получи абсолютна деменция, парализиране на отделни части от тялото, хиперактивност, шизофрения, халюцинации и други такива. Хора, сигурни ли сте, че ще подейства? Така пише, а и щом го пазват в тайна, близко до ъгъла. Аз не участвам в тази глупост. Не ми трябва вълшебно шише, за да се подготвя на време. Тръгвам си, ще се видим утре. Ще пием ли или не? Пее ли чух? Обе, тихай! Не ме бутай, ще ти го разбия главата. Хора, имам уникална идея за картина. Мисля, че ще подейства. Всички ли пиха? Не, аз още не съм. Така, искам да кажа нещо. Излизаме по най-тихия начин и утре костюмите. Да не ги забравяйте, окей? Айде, тихо, тихо! Ало! Оле, той работи! Оле, Галя, защо си облечем така? Галя, стой! Казахме Галя! Работи. Добре дошли на нашето хелоуинско шоу. Точно на тази дата, в този ден, в този празничен час ще видите най-страшното шоу, което някога сте си представяли. Така, нека да ви прочета една история от 300 страници, която е много страшна. И... Това според теб 300 страници ли са? Какъв хелоуин, какви неща? Навън е мразовита, тиха и свята нощ. Отново е Рождество. Светът пак си спомня за онзи ден от човешката история, в който вечният и всемогъщ Бог прие върху себе си човешка плът и влезе в историята на човечеството, за да му донесе безсмъртие и да бъде Рождество. Джани, защо отекчаваш хората? Не те ли е срам, безсрамница? Изчезни! Колкото и радикално да прозвучи, Коледа не е време само за обилни и тежки трапези и изтощителни обиколки из магазините. Повече от всичко, това е време, което споделяме с семействата си и в което, освен подаръци, даряваме на приятели и роднини усмивки, настроени храна, добрина. На Коледа се яде много свинско. Всъщност не се яде, т.е. не че не се яде, извинявам се, пости. Извинявам се. Коледа, нека започнем с първото изпълнение. Ще видите най-скандалния гост, който някога може да бъде. Дядо Коледа.
Здравейте, не изпрекъсвам. Така, Маруцки, слушай много внимателно. Това е най-важното интервю за цялата година, така че много ти се моля, не го проваляй отново. Ако и това вече провалим, ще ми изгонят от телевизията, разбираш ли? Не мога, толкова пари наринах в цялото нещо, а ти всеки път, като си кажеш всичките имена, и като започнеш да забиваш, моля те, не го прави само този път. Спокой, човек, говориш с професионалистите, моля ти се. Остави да почваме, айде. Като те знам какъв професионалист си. Добре, слушай сега, ето тази слушалка. Слагай си я и каквото аз ти кажа, ти го повтаряй буквално. Ясно. Айде да пробваме. Аз съм Зелка. Ти си Зелка, не съм аз Зелка. Не дай да пробваш такива работи, моля ти се сега. Добре, Маруцки, айде. Всичко ще е наред. Айде. Кажи си само едното име. Внимавай с дядо Коледа. Така, всичко, което ти кажа аз, ще го повториш, нали? Разбрахме се. 6 точки, разбрах. Пускаме рекламата и след това си ти. С шок новина. Скандално включване. Нашата шок новина. Ще има ли Коледа? Имаше много слухове. Дали дядо Коледа е все още жив след страшната катастрофа. Беше ли изяден от дракон? Ние сме тук, за да отговорим на вашите въпроси. Шок скандално! Шок скандално! Единствено в нашия ефир на Нуи Магия. Здравей! Влизай, Маруцки, влизай! Добър вечер! Вие сте с Елисавета, Стефано, Мирона, Бянко, Милка, Данка, Маруца, Марулю, Губернатова. Но тук, защо всичките? Не знам кои от всичките да кажа. Давай нататък. Започва празничното ни издание. Започва прозаичното ни изтезание. Не, Стефанки, слушай ми внимателно. Слушам, да. Кажи, при нас е дядо Коледа. При нас е Диана Колева. Стефки, пък започна с твоите малумни грешки. Да, доста малумни грешки. Хо! Аз съм дядо Коледа и съм дошъл тук да раздавам подаръци и да изпълнявам желанията на хората. Да, бе, хванах се аз. Моля? Не, всичко ще провалиш. Кажи бързо. Вярно ли е, че си успял да се блъснеш с прелитаща космическа чиния на червена шаковица и как са летящите лени? Но думове, значи... Вярно ли е, че когато се обръснеш приличаш на червената шапчица, ушите ти стават ли зелени? Ще препадна вече. Ръчки, слушай. Ти стига ми вика по хото, бе, значи ти. Питай го, къде са добрите джуджета? Къде са парите от бюджета? Попитай го нещо нормално, бе, Ручки. Например, кой ти е любимият елен и всичките ли могат да летят и да теглят жената? Питам нещо неморално. Например, по колко пъти ядеш на ден и колко тона ти е жената. Хо! Шикувате ли се? Янко, моля те, задавай адекватни въпроси. Дядко, моля те, задавай адекватни въпроси. Не, слушай, много ли е тежко да бъдеш най-известният добър старец? Пак много дълго. Много ли е тежко да бъдеш най-дебелия женомразец? Не мога да мразя. Бе, Ручки, ти изобщо не ме слушаш какво ти говоря. Знаеш какво ще кажа аз на тебе? Слушай сега ти, сама ще си боря. Извинявай, дядо Попе, за лекото прекъсване. Слушай, закривай бързо, пресрочваме времето, закривай вече. Излизат децата! Стига, всяко става. Така, тихо малко, моля. Това са децата от Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов. Те не са деца, но все още са такива по душа. И те са тук да зададат своите въпроси към дядо Коледа. Ти какво искаш да го попиташ? Не знам, не съм си мислила, че някога ще говоря с него. Другите се затичаха и аз просто се включих. Ти за какво живееш изобщо? Ти какви въпроси искаш да зададеш на дядо Коледа? Не мисля, че има такива, поне за които се сещам. Първо трябва да бъде Снежанка. Снежанка? Къде е Снежанка? Тя дали е свободна? Аз не питам за вече, един приятел. Нещо. Дядо Коледа, защо миналата Коледа целият поход вкъщи изчезна? Моля? Ще си ходите си време с селфите. Кои елфи? Цяла година да се ходите селфи. Дядо Коледа истински ли е? Може ли манишки да Коледа? Давай ти, хайде, давай. Дядо Коледа,
Вярно ли, че работниците са ти в Китая експлоатираш деца, които наричаш шелфи за по-възприемчиво на Запад? Така Искам да попитам нещо! Добре, ами аз искам да питам дали някога си засичал с жената си руски самолет над Сирия. Какво? Ами къде? Безобразие! Пълно лъгот! Такива лица ли приемате във вашето училище? Децата доста бързо така порастват и да, иди, закривай си сама шоуто. А сега, преди да ви представя следващият изпълнител, трябва да отбележа, че той не кой да е, а новото лице на джаза в училището. Далечен родственик на самия Луис Армстронг, а Дизи Гилеспи е неговият духовен учител. Той е... Роберт, трябва да ти задам един въпрос. Той цяло шоу ли си изявява като разказвач? Тая имаш преди. Да, същия. Като излезе да пее, ще му секне страничен ефект, а сега професионален. По принцип, нашето шоу крие много изненади. Цяло предизвикателство е публиката да го осмисли и приеме в цялата му оригиналност. Принципно, сега трябваше да следва скетч госпожа Александрова, но все още не сме да пуснем за монтура. Роберт, ти зачетнато от сценария. О, ужас! Дами и господа, той не пил чишето, а избра да се пребори сам. Аплодисменти за монката с черешката. лудост или магия. Изкуството няма граници и трудно може да се опише с думи.
А да се обясни на младото поколение е още по-тежка задача. Вижте защо. Какъв ден е днес, ученици? Как кой? Рождения ден на Фики, разбира се. Рождение на кого? На Фики, не го ли знаеш? Ти защо си тук въобще? Днес имаме музикален тест, както каза моят любим ученик Ивчо. Браво, Ивчо, всичко знаеш. Браво. Да чуем първото произведение. Виждаш ми съм сигурна в отговора си. Имаш ли отговор на въпроса? Отговор. Не косъм! Отговор! Леле, какво е това? Вие нормални ли сте? За какво сте тук? Имаме музикален тест. Не оскубване на коси. Да чуем следващото произведение, преди да съм се ядосал. Любиме ме език. Вече трябва да знаете кое е това произведение. Ивчо, няма нужда да казваш, знам, че ти знаеш. Кое е това произведение? Произведението кое е? Аз не чувам нещо както трябва. Кое беше това произведение? Разбирате ли с какви хора ми се налага аз да работя? Никога няма да видите дипломи! Никога! Защо сте тук? Кой ви допусна до музикален тест с вас? Аз! И защо го направих? Сега да се чупе главата. Следващото произведение, моля! Бъдеш само че трябва музикална тест. Да се успокоявам. Ивчо, знаеш го, нали? Да, добре. Ами ти бе, кремонцаната, коя си? Принцеса, как коя? Принцеса, аз за първ път да виждам. Не си ми посчитала часовете грам. Не ми трябва особено. Не ти трябва особено? Да. Защо? Защото те иначе мама и тати ще ми вземат, ще ми купят матурата. Мама и тати ще ти купят дипломата. Да. Така знаеш? Да. А поне знаеш ли малко? Аз ти преча да си направиш селфи. Аз съм най-добре в тези неща. Ела тук светлината е гадна, бе. Ела, моля те, тук къде по-добре. Хайде, снимай. Вие сте там? Да, във Фейсбук също. Ето. Перфектно, да. Ама ти няма видиш никога да знаеш. Ще ги пратя в Фейсбук. Седай. Само селфита са ви в главата. То там ще се събуди ли то в чувал днес? Следващото произведение да чуем, моля.
Връщай се на мястото си. Абе, какви сте вие, бе? Аз в някаква психодиспансер ли съм? В някакво психодиспансер ли съм? Къде се намирам? Или съм на мускален тест? Дивчо, нали знаеш отговора? Ето! Той каза момчето. Мисли си го. Още от първия тон му е в главата. Не знам как да реагирам просто. Не знам просто как да не се ядосам. Следващото произведение и този път, ако някой не ми отговори, гледайте какво става. Вече трябва да го усещаш, нали? Катрин, теб питам. Царицата на нощта? Царицата на нощта. Царицата на нощта от Брел. Кой е автора? От Берг. Как от кой? От кой? От Берг. От кого? Царицата на нощта от Берг. Царицата на нощта от Берг. Затова ли учите вие 12 години сте в това училище? Затова... Стига бе! Какво е това нещо? Никой оценява... Ама не отговаря! Ти си на музикален тест, бе, момче, навън! Музика... Леле! Царицата на нощта от Берг, леле, ти може да се представиш, бе, моето момче, бе, направи ми малко място, моля да се седам тя, защото... Вече не мога, моето момче, ето го, момче, сега момче, спиш тук записки си, моля, по време да изпиташ. Защо така само тя, моето момче, само ти знаеш всичко, което питам тук. Всеки сам по себе си е малко луд, но в лудницата са само тези, които са се издали. Роби, спомняш ли си преди много дълго време? Вчера Хилчето как се оплаква? Ама тя все се оплаква. На какво точно беше вчера? Последните ми часове при Доканова тя все ни изкастра. Били сме незаинтересовани, глупави, много мързеливи. Все си мисля, че тя тайничко си ни обича. И пропит синът си на все пак. Имам предвид, старата и любов по нас умира ли лесно? Имаш съмнения? Имам. Роби, велика любов описваш, че но кога я почувства? В 5-ти клас тя ни наричаше боголечета и ни гледаше една широка усмивка на лице. Не знам, сега сме тапак до тапак. Отиваме при нея да си пием кафенцето, сладкищета да поядем, въпреки че понякога липсват, но ако си решил да събудим в нея тези забравени чувства, вече потъпкани от времето и от нас, може да опитаме. Представяме ви Хилчето като бръмбърче.
Талантлива, красива и упорита. Нашата Габи не се изкуши да пие чешето, а се труди здраво за представянето си. Ето го и резултатът. Ти чу ли най-новия съвет на психолозите? Не. Какъв е той? Ами, че трябва да си лекуваме нервите с селски туризъм. О, стана ми мъчно за село. Там има един приятел, дядо Добри. С него ли си пиеш ракията ти? Да, ама той има много лоши снахи. Не стига, че са мързеливи, ами и ракия ни му дава да си сръбва. Ако не ми вярваш, виж сега и се убеди. Айде да видим. Дядовите добри ви пет снахи, брати ги дядо добри да жена.
забелязва, когато буки ставаха, слънцето трепти и изгрява. Ай, гиди, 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 дядовите добри ви пецнаки. Ай, гиди, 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 те били много работни. Ето го и дядо добри тоите, с бедни коня, с топи. Учат за буки, маяца, как да си дядо добри излъжат. Най-малката е търва, тя на другите домаше. Маргие, как ти можете, аз ще си дядо добри излъжа. Ай, гиди, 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 дядовите добри ви пецнаки. Ай, гиди, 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 те били много работни. Ай, гиди, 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 дядовите добри ви пецнаки. Ай, гиди, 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 те били много работни. Заражда се втората половина на 19 век и продължава до 70-те години на 20 век. Включва редица явления в изкуството, най-иноваторските от които се обединяват от понятието авангард. Това е така нареченото модерно изкуство. Да. Модерното изкуство се базира на естетиката на възвишеното, което имаш нещо да кажеш ли случайно? Ами, добре, смъкни си ръката, ако може, нали? Модерното изкуство се базира на естетиката на възвишеното, което може да се определи като безобразно. Или направо да си го кажем безобразно. Без логика, без смисъл. Направо да си кажем тихичко, защото разваляш нещата. Така, той е отвъд сетивата, свързана с безграничното и абстрактното, излиза извън ограниченията на видимата реалност и се свързва преди всичко с свободата на мисълта. Да, излиза, защото няма форма. Много си зле, човек, всичко разваляш. Модерните художници започват да изследват неподчиненото на вкуса поле на възвишеното. Поради това творбите им първоначално се възприемат трудно от масовата публика. Кант дефинира естетиката на красивото. Да, Кант е име по дяволите. Според него, знаеш какво, води си сама, защото на мен ми писна, честно да си призная. Айде! Мария! Добре, значи... Представям ви следващото изпълнение, което, като естет, модерното изобразително изкуство, смея да нарека с свръх... Чакай малко, аз ще се върна, защото хората не разбраха какво ще бъде. Чичо, Митко, значи... значи... сега пробвай, ти да... Приятел с нужда се познава. Така, представям ви следващото изпълнение, което, като естет в модерното изобразително изкуство, смея да нарека с свръхсъдържателното и чувствено име точката! Страничният ефект от чешето понякога се проявява и под формата на халюцинации. Ето един ученик на изпит, който решава да помогне с магията от шишето.
Кой ли иска? Аз съм за изпита. Темата е свободна, можеш да започваш. Свободна тема? Темата е свободна. Ами аз сега какво ще правя? Пора изобщо не съм се подготвил. Това беше толкова изненадващо. Това ще. Ами аз не впих от него по-рано. И ето, ефектът от чешето е на лице. На ученикът му се явяват Леонардо да Винчи, Микеланджело Бонароти и Винсент Ван Гог. Хайде бе, човек! Хайде нарисувай нещо! Нарисувай една жена с загадъчна усмивка. Вземи пример от мене. Аз какъв успех пожелах. Жена ли? Успех. Ако ще го слушаш тоя, избери си един клон и си носи въже. Аз като съм изписвал в Сикстинската капела, никой не беше чувал за този самозванец. Ако ще е жена, поне да прилича на ангел. Ти кого наричаш самозванец, бе? Световно безизвестния. Майка ти и баща ти как ти викат? Майкъл Джексън ли? И аз не кажа да се света видим какъв беше. И аз слушай какво? Ди Каприо, Леонардо, Коло, Винчето, много се отворена. Чакай, Леонардо, Микеланджело, спрете. Аз пусках да гледам съдебен спор, щях да спусна нова TV. Ами Ван Гог, ти какво ще добавиш към картината? Към картината? Не чувам! Към картината какво ще добавиш към картината? Имаш нещо да добавиш? Перфектно, Но когато ефектът от чешето отмине, Абе, какво е това, бе? Шедьовър? Каква е тази излагация, бе? Ама не бях аз. Какъв е този бламач, бе? Леонардо да Винчи. Не, Микеланджело. Ван Гог бяха тук, те го направиха. Не ги ли виждате за вас? Съвсем се чалнал, бе, момче. Съвсем се чалнал. Ама те не бях аз, заклевам се. Не, какво е това? Не, какво беше това? Няма сега какво да правя с това нещо? Това е... Не знам просто. Ефектът почва да обвинява, а на мен ми се доспива. О, не мога повече. Се занимавам с... Хайде, бе, момче! Какво правиш тук? Няма цял ден да чакам. Аз бях на изпит. Съди си! Ама това е шедьовър! Рисуваме от... Не, смейте! Измейте! Не знам какво да кажа. Наречете го модерно изкуство в стар стил. Следващите участници може би са прекаливи. Повече са си сръбнали чешето. Защото хем са забравили кои са, хем с каква специалност са. Добър вечер, драги гости! За мен е чест да бъда тук на това невероятно шоу, да бъда пред такава изискана, интелигентна и възвишена публика. Толкова съм горда, че съм тук, за да представя нещо нечувано. Може би не чак толкова, но все пак единствено по рода си. Аз съм Примадона Букле и сега, за да ви представя следващия си номер, искам да чуя вашите бурни аплодисменти за моят асистент Папионко Ковичников. Помниш ли, кога беше последната ни среща? В Тайланд. В Тайланд? О, да! Каква публика, каква зала. А боболечките? Боболечките. Протеинчета, това, ама нищо специално, нали, все пак. А в Италия, помниш ли? Пицата! Папионко, стига с тази храна. Аз ти говоря как под
радвам, че успя да се отзовеш толкова бързо на моята покана. Винаги благодаря ти. Аз исках още от начало да работя с теб по този номер, но първоначалният ми пианист така леко падна от балкона. Но няма значение. Важното е, че сега отново сме заедно, за да покажем на публиката как се прави, нали така? Винаги. Добре. Това са нотите. Нищо, че всичко ще бъде на примависта. Аз вярвам, че ние ще се справим. Ти си невероятен професионалист. Аз също. Така че няма причина да има грешки, нали така? Разбира се. Добре. Парчето се казва Ню Йорк, предполагам си го чувал, световна класика. И така. Мисля, че можем да започваме, нали пък, Йонко? Можем. Добре, започваме тогава. Опа, само да те помоля нещо. Слушам те. Певиците много обичате да се подпирате, да се облягате на орел. Само да те помоля. Какво, ти не обичаш ли? Не. Ама ти защо ме взе за такава певица? Моля ти се, това са толкова аматьорски изпълнения. Аз съм не коя да е певица. Аз съм примадона Букле. Нали така? Да. Добре, хайде да започнем тогава. Да? Скъпа моя. Кажи, Папионка. Едно нещо те помолих. Какво ме помоли? Ръчичката. Ръчичката? О, извинявай! Аз така съвсем несъзнателно, може би при вида на тази невероятна публика. Извинявай, няма да се повтори, нека да започнем от начало. Все едно, че нищо не е става. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York, New York. This vagabond shoes I walk into spray right through the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up in the city that doesn't sleep, to find a king of the hill, oh, top of the heap. Какво правиш? Вкарвам те в свинга. Вкарваш ме в свинга, значи? Ама защо ти си мислиш, че аз вече не съм достатъчно влязла в свинга, ли? Да. Ти знаеш ли на кого говориш, Папионка? На примадона Букле? Аз съм символът на свинга. Добре, хайде без повече забележки, моля ти се. Дай да продължим оттам, без да се обаждаш. Аз ще си пея, ти си свири и така, нали? Всичко ще е наред. Продължаваме. My little town blues, I melted away right through the very heart of it. New York, New York. If I can make it there, I'll make it. Anywhere, it's up to you. New York, New York. Sorry. Right through the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up in the city that doesn't sleep, to find I'm king of the hill, top of the heap, king of the hill, top of the heap. Пееш! Ама ти не си ли пианист? Да. А искаш да станеш и певец, така ли? Да. Ама те не се получават така нещата. Аз съм певицата, мен всички ме обичат. И съм под прожекторите, и съм красива, и съм прекрасна, а ти си пианистът и стоиш там отзад и никой не те забелязва, и си свириш, и си дрънкаш, и така нататък. Нали разбираш? Не. Не? Ами като е не, като искаш да ставаш певец,
Отивай! Ето ти микрофона! Заповядай сцената е твоя! Аз ще свиря! Марш! Тръкливи пианисти! Един свестен можа да намеря за толкова години! И какво сега ще пееш, а? Да. Добре, като ще е, да! 5, 6, 7 и... If I can make it there, I'll make it anywhere. I want to be your New York. А сега искам да помоля всичките ни съученици да излязат с нас на сцената. Моля, аплодисменти за тях. Виждате какви бъркотии се получават, когато искаме да се справим с трудностите по най-лесния начин. Ключът към успеха е волния труд, съпроводен от амбиция и желание. А когато ви домързи или загубите увереност в себе си, просто си представете всичко, което винаги сте искали да постигнете. Запретвайте ръкави и мачкайте. Магията, тя не е в отварата от шето. Тя е в изкуството. И в таланта. И в мечтите. И в подкрепата между хората. И в баничката на баба. И в доброто дело. И в прегръдката. И може И в семейството. И в Коледа. Обичайте и бъдете добри! Весела Коледа! И
сега да подарим едни цветя на нашите прекрасни... ние вече ги подарихме, май. На нашите прекрасни класни преподавателки. Благодарим ви за всичкото търпение, за всичките нерви, за всичката обич и грижа. А сега да поканим и нашата най-любима мама, госпожа Тканова. Прекрасните цветя. То аз отсъствах известно време. Ура, както знаете. Докато се прибрах, гледам кой ме е бутнал табелката, кой ме е кривнал столчето, кой статуетката нещо е завъртяло. Чудя се, халюцинирам ли? Халюцинирам ли, гледам на голямата маса анотации. Тук от 5-ти клас, там от 6-ти, там от 7-ти, от боболеците. От 12-ти няма. Пак гледам, единичка няма от 12-ти. А тя каква била работата? Вижте какво. Проверете веднага. Дали с шишето заедно, не сте някак си ги взели. И си ми ги върнете в кабинет. Или пък го помолете тъй на утре да ви налей нещо. Щото ако в сряда ги няма. Първо, ще чуете за пръв път в живота си думите, които епитетите, които сега току-що ми вмените. И второ, двойките от тях изобщо няма да могат да компенсират петицата минус от днес. 5 минус е добра оценка. Много добра. Рекох, че ще надминете шесторката на миналогодишните. Не успяхте, поради което това ви дава шанс на завършването на випуска да се извисите. Какво още? Коледа. Анотациите, те са си анотации, няма да ви Коледа. И понеже е Коледа, искам да ви пожелая духът от шишето да бъде от всички вас. Това шише и този дух, колкото да е измислено, за всеки нека да бъде частица истина, светлина, надежда и една прекрасна мечта, към която всеки да върви и към която на всяка Коледа да си дава сметка докъде е достигнал. Стигнете до най-високата си мечта и бъдете винаги такива, каквито сте били при нас и сме се радвали, че сте наши ученици. Весела Коледа и благодаря! Айде, ще учим.